Господин Русев, първо искам да ви благодаря, че се съгласихте да дадете интервю за предаването Код Спорт. Започвам направо с въпросите. Има ли кампания срещу вдигането на тежести и заплашен ли е то от изваждане на олимпийското движение? Ами, кампания мисля, че няма, но да е заплашен от изваждането олимпийското движение, да. Защото напоследък много състезатели са хванати с забранени препарати, и то от водещи страни като Русия, Азербайджан, Украина, България, Молдова. Доста са държавите, които наистина са употребявали с тези забранени препарати, и президента на Олимпийския комитет е казал, че ако не се вземат мерки, тия държави ще бъдат извадени и даже вдигането на тежести ще бъде извадено от олимпийското движение. Добре, може ли вдигането на тежести да е чист спорт? Да няма тези допинг скандали? Наистина, че може да бъде. Обаче трябва абсолютно всички държави да не употребяват забранени препарати. Иначе може да се сменят категории, да се сменят световните рекорди и да се започне от нулата. И така, мисля, че ще може и ще бъде нашия спорт чист, без забранени препарати, ако всеки се съгласи да ни взема. Какво е бъдещето на българската щанга? Ами, ние, кажи речи, започнахме от нулата. Нямахме състезатели, нямахме мъжки отбор няколко години. Но ето, виждам сега, че Иван Иванов, старшият треньор на националния отбор, много добре се справя. И направихме европейски шампион, завоювахме няколко медала до 17 годишна възраст. Има много добри кадърни състезатели, но трябва доста време, докато стигнем старото ниво на щангите. А то изобщо старото ниво може ли някога да го стигнем? Може би няма. Това съвсем е друго поколение. Ние бяхме друго поколение. Нали? Това поколение не може да бъде така като нас, поради причината, че сега има много големи удоволствия, много хората, децата предпочитат другите спортове, не той е тежкият спорт. И затова надали ще се възвърне времето, когато аз бях. Сега логично е вече да ви върна в началото на вашата кариера. Защо избрахте вдигането на тежести? Знам, че сте се занимавали и с борба. Аз съм се занимавал и с борба, и с футбол. И най-накрая вдигането на тежести, защото когато тренирах борба, не ми хареса този спорт, щупих се ръката. Футбол, наистина там колективна игра, не можеш да докажеш себе си само. Зависим си от другите състезатели, затова реших да опитам вдигането на тежести. И когато влязах в залата, тренера каза, че наистина имам качествата да бъда така добър штангист, и така се останаха в вдигането на тежести. На колко години спечелихте първия си медал? Първият медал, сребърният медал, го спечелих на 18 години на световното първенство в Штутгарт. Даже там направих и световен рекорд 165 кг. В категория до 60 кг се задавах. Как се прие тогава това отличие? Ами, това отличие много добре се прие, защото фактически аз, когато направих световния рекорд, те писаха по пресата, че, нали, сребърен медал с златно покритие, защото в двубоя аз победих Руснака, и така, ако се зачиташе и четвърти опит, може би щях да бъда с златен медал. Каква бе реакцията ви, когато приемната комисия в Олимпийски надежди ви обявява за безперспективен? Ами, реакцията беше, че наистина си помислих толкова ли съм некадърен, или пък другите са толкова по-кадърни от мен за вдигането на тежести. И аз, нали, защото треньорите казаха, че наистина от мен може да бъде един голям штангист, и аз още повече се амбицирах. Върнах се в родния си град Шумен и още повече започнах да тренирам. И на първата година още Иван Абаджиев, лекъм пръст, но взима в националния отбор. И на 6-7 месец аз участвах на световното първенство в Штутгарт.
Вие сте единствен българин в Световния музей на славата в вдигането на тежести в Истанбул. Как се постига всичко това? Ами с огромен труд, много амбиция, 7-8 часа тренировки, лишения и през това време, когато аз тренирах тези 10 години, знаех само залата, хотела. За да бъдеш един голям спортист, световен олимпийски шампион, трябва поне едно 10 години да се лишиш от тези удоволствия, които ти предлагат. Знам, че е много тежко, но без тези тежки тренировки, без това натоварване, не може да постигнат големи резултати. Има ли е момент, в който ви е идвало да захвърлите всичко и да забравите пътя към залата по штанги? О, много пъти. Даже съм напускал тренировките, хвърлил съм колана, отивал съм в стаята, мислил съм леко, като почина, пак се връщам в залата, казвам, не, ще продължа. Много пъти е имал такива моменти, когато съм се връщал, съм се отказвал от спорта, вдигането на тежести, но след 1-2 дена, като ми мине, пак се връщам в залата и казвам, още повече ще тренирам, за да мога да постигна целите си. Преди минути стана въпрос за допинга. Вие никога не сте бил уличаван във взимането на непозволени медикаменти. Значи може спортист да постигне тези успехи и без тези стимуланти? Ами, аз специално не съм вземал и аз съм бил тогава 18 години. Аз съм взел само витамини. Може би това, което са ми давали треньорите и лекарите, аз това съм вземал. Но знам, че че тия витамини са били абсолютно законни и разрешени. Може би другите да са вземали, аз не мога да кажа, защото специално наблюдение, доктора и старшата неона ти дават в тия шишенца витамините и ти не знаеш вътре какво има. Къде ви видя папата на штангите, Иван Абаджиев, и какво ви каза? Помните ли? Папата на штангите ме видя точно когато ме обявиха, че съм некадърен за штангист и не ме приеха в Олимпийски надежди. Той беше в комисията тогава, в Гианабад. И той тогава нямаше право, защото аз бях юноша, нямаше право да ме взема в мъжкия национален отбор. И нямаше право той да казва, защото си имаше треньор на Олимпийски надежди и той преценяваше състезателите, които трябва да бъдат в Олимпийски надежди. Но когато не ме приеха и ме обявиха за некадърен в штангите, той тогава имаше право да ме извика в националния отбор. И той на втория месец ме извика в националния отбор и аз, както ви казах, на шестия месец участвах на столното първенство в Штутгарт. Има ли сте търкания със старшият? Много пъти търкания. Много пъти ми... Той наистина там имаше като свой син. Карали сме се, но то все за хубави работи, за някаква цел в спорта, за световна титла, да не се изложа. Наистина, имало такива моменти, където сме стигали до караници, и то доста така грубо. А разговаряли сте с него за нещо извън штангите? Ами да, той наистина ни водеше на театри, на лекции. Говореше ни за дъщеря си Ангелина, как трябва да стане голяма цигуларка. Говореше ни за Паганини, за Бах. Много работи. Извън штангите, просто той го правеше това, за да мога да се разтоварвам. И по 1-2 часа ни изнасяше такива лекции. Кое беше уникалното при Иван Абаджиев? Уникалното това, че той като си постави една цел, и трябва да я изпълни. Много честен човек, много работохолик е той. Той по цяла нощ четеше, през деня се занимаваше с нас на тренировка и той единствено, което е, той като поставя една цел, той трябва да я постигне. Разкажете ни за епичните битки с германеца Йоаким Кунц. Нещо, което ще остане в историята на този спорт. Ами, значи ние когато трябваше на Олимпийските игри в Москва
да се срещнем с Йохан Кунц в една категория и тогава трябваше да се разбере в целия свят коя методика е по-добра. Дали на Германия или на България. И зависеше много целият свят по коя методика ще тръгне. Дали на Иван Абажиев ще тръгне или на германската методика. И аз затова на всяка цена трябваше да стана първи. Трябваше да стана първи поради това, че Абажиев искаше тази негова методика, защото тя е много тежка методиката и той искаше да докаже, че нали, тежките тренировки, многочасовите тренировки, многотонажа борят до успех. И затова той всичко възможно правеше преди Олимпийските игри да бъда така подготвен, че аз да спечеля златен медал и наистина го спечелих. И целият свят започна да тренира по системата на Иван Абажиев. И до ден днешен. А знаете ли, че той ще кръсти дъщеря си на вас? Звучи невероятно, германец, побеждаван многократно от българин, да реши да дъщеря му да носи името на неговия най-голям съперник. Значи, ние сме много големи приятели с него и подред 5 години го побеждавах. Той винаги втори, нямаше късмет момчето. Но накрая дойде при мен, казва, имам те за голям спортист и голям човек. Ти си му ставаш приятел, искам да се кръстя дъщеря ми на твое име. Съгласен си, аз казах да, с най-голямо удоволствие. А сега поддържате ли връзка с него? Ами да, видяхме се на погребението на Иван Абажиев в Диана Бат в София. И поддържаме връзки. Той има бизнес с Асен Златев и често идва тук в България. Колко тона дигахте на ден в залата? Ами, тонове и то много тонове и то максимални тежести и като се събере с тия максимални тежести, защото едно е да направиш тонаж с 20 кг, 30, друго е да направиш тонаж с 150-200 кг. И ние сме правили с тия максималните тежести по 20 кг, 20 тона на ден. Това е много. Какво е за вас олимпийската титла от Москва през 1980 година? Тежка ли бе битката за златото? Ами много тежка беше, защото аз получих една контузия тогава на Ахилеса и както казах, трябваше да доказвам коя методика е по-добра и наистина олимпийския медал е едно от най-ценните в спорта, защото олимпийския медал е през 4 години олимпиадата. Но не само олимпийския, на мен също така много ми са ценни медалите от световно първенство, европейско първенство. Но вече най-вече свързва с олимпиадата, с Йохан Кунц, защото трябваше да се доказвам, да доказвам не само себе си, но трябваше да доказвам и методиката на Иван Абажиев. И тогава железният Янко Русев се разплака при връчването на олимпийския медал. Ами да, емоции, знам, че много труд, много тонажи, много тренировки, много нерви, много лишение заради този медал. И наистина се радвам, че спечелих този златен медал в Москва. Каква беше наградата за титлата ви в Москва? Ами наградата е една Волга. Черна, една Волга, предполагам. И една Волга, но ме направиха тогава и герой на общинския труд. Единствения във вдигането на штангите? Не, тогава бяхме 4 човека, които ни направиха герои на общинския труд. Спомням си аз, Александър Томов и другите двама, не мога да се спомня кои бяха, но знам, че 4 човека след Олимпийските игри направиха герои на общинския труд. Знаете, искам винаги да питам нещо. Когато излезахте на подиума, правеше впечатление лекотата, с която вдигахте тези килограми. Човек може да си помисли, че наистина не става въпрос за 160-170 килограма и става въпрос за 20. Да. За да ги дигнеш така леко и да хората да гледат, че наистина много леко ги дигаш, тиеш ли задно. Знаеш колко тренировка е минало преди това. Месец наред, години наред. И затова по-хубаво
да правиш по-големи тренировки, да се лишиш от всичко, да, да се отдадеш в залата, за да може настезание да ти е по-леко. Лесно ли взехте решение да се откажете от любимия ви спорт? Ами, не беше лесно, защото аз можех да продължа още няколко години, но все пак излезе един състезател, Александър Върбан, по-млад от мен, и винаги можех да бъда втори след него или трети, но Иван Абажиев ми каза: хората са запомнили винаги първи да бъдеш, затова по-хубаво нека те запомнят със златните медали, отколкото със сребърни и бронзови. Затова използвай, когато си на върха, тогава да се откажеш, и аз точно на момента завърших спортната си кариера. Лесно ли преодоляхте границата от състезател в помощник треньор в щаба на Иван Абаджиев? Ами, не беше лесно, защото всички колеги, до вчера бях заедно с тях и изведнъж вече им ставам треньор и трябва да им предавам разни напъствия. Примерно Иван Абаджиев, като го няма, аз трябва да им се карам, а не вървеше така. Първите една-две години просто ми беше малко неудобно, но след това вече нещата се дойдоха на местото и бях при Абаджиев около 10 години помощник треньор. Работил сте в две държави, Япония и Азербайджан. Къде се чувствахте по-добре? Каква беше разликата между тези две страни и с какви чувства се разделихте с тях? В Япония бях около 6-7 години. Наистина много дисциплинирани състезателите, много трудолюбиви, и харесваше ми Япония, затова останах толкова дълго време. След това се върнах тук, бях треньор 2 години национални отбор, старши треньор. С отбора спечелих 2 медала олимпийски в Атланта. След това заминах за Азербайджан и там също спечелих 2 медала от световно първенство. И около 2 години бях в Азербайджан, но в Азербайджан се работи по-трудно, поради това, че там състезателите много не са дисциплинирани и всеки се взема това, което трябва да се вземе за състезание. Говоря за забранените препарати и след това кой е виновен, старши треньор, и затова и там приключих, бях 2 години. Според вас, някой сега в момента използва ли методиката на Иван Абаджиев? Всички използват методиката. Може би не 100%, но 70-80% почти целият свят използват методиката на Иван Абаджиев. Защо българският спорт изпадна в криза? Не говорим само за вдигането на тежести, общо. Първо, което е, че изпадна в криза с тия допинг скандали. Второ, което е за мен, политиката се промени, дойде демокрацията, състезателите не са така дисциплинирани, поколението е съвсем друго, нямаше го този режим, който Иван Абаджиев го налагаше на целия национален отбор. Когато има режим и когато има дисциплина, успехите се постигат. А тук има демокрация и затова не върви нашия национален отбор, което е самата истина. Другото, което е, че не се правят 100% методика на Иван Абаджиев, правят тренерите около 60-70%. Пак, нали, основното се работи на Иван Абаджиев, но не 100%, 60-70%. В момента с какво прави Янко Русев? В момента се почива. В момента Янко Русев се почива и може би ще замени за Япония. За Япония или за Тайланд. На работа. На работа, да. Пак треньор, и това ще ми бъде последното. Където ще бъда треньор като в тия две държави. Много ви благодаря за това интервю. Да кажете нещо за финал. Ами, дано
дано не ни извадят, дано имат разум състезателите и да ни извадят от олимпийското движение. Това пожелавам на всички състезатели, защото току-що има европейско първенство и може би завърши, и там спечелихме няколко медала. И сега наистина така се взехме малко и дано ще останем в олимпийското движение.